Следващия въпрос, господин Мюмюн, заповядайте. Има около 6 минути до края на заседанието. Колеги, надявам се да успеем да се вместим в това време. Номерът е... Благодаря, господин председател. 10.39. 10.39. Да. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми министър на вътрешните работи в оставка. Господин Ананиев, между другото, това го пише в програмата за парламентарен контрол. Министър в оставка, еди кой си, понеже преди малко направихте забележка. Така са преценили, така са го написали и аз вярвам, че това е правилното. Защото виждате, господин министър, колко са динамични тези процеси. Вие не малко сте политик, колкото сте и така преподавател. Не знам, скоро най-вероятно няма да сте вие там на този стол. Ще има друг човек на този стол. Най-вероятно... Не ме интересува лично. Оставете ме да се изкажа. Най-вероятно ще има промени в състава на народните представители, но въпреки всичко ще има народни представители от Движението за права и свободи. И понеже преди малко казвате, че 32 години, аз да ви напомня, когато говорите за Движението за права и свободи, 32 години история има Движението за права и свободи в държавата. И вие твърдите, че няма принос към развитието на страната. Моля ви тогава, вземете да четете история и ако щете стенограмите на Народно събрание, може да се запознаете с дейността на Движението за права и свободи в тази зала. Относно въпроса ми, той може да е нетичен, но засяга друг човек, а именно община Маджарово, село Долни Главнак, госпожа Зелиха Хасан. По същия начин е подписала предупредителен протокол по време на предизборната кампания. Господин министър, вие всъщност как се представите, че тези 20 000 души са евентуални потенциални престъпници, податливи към престъпление, както е по закон купуването и продаването на гласове, и това явление се появява само от време на време по време на предизборна кампания? Един човек или е податлив на престъпление, към престъпление, или не е податлив? Вие твърдите, че по време на предизборна кампания тези 20 000 души, които по принцип са нормални граждани на страната, имат принос за своето населено място под една или друга форма, се превръщат в престъпници. И това е големия въпрос. Има го навсякъде. 20 000 случая. И един от тези случаи е лицето, което визирам. Благодаря. Благодаря ви, господин Мюмюн. Имате думата, господин министър, за отговор. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми народни представители. Многократно беше казано преди време, че ако има съставени миналата година 20 000 предупредителни протокола, те не се отнасят само и единствено за престъпленията, свързани с купуване и продаване на гласове в нашата страна. На някой обаче много му хареса тази цифра 20 000, и тук се повтаря като някаква мантра, а това не е вярно. И тъй като наистина се получава така у нас, че се управлява и с лъжи, и с измами и така нататък, това е един от примерите точно в тази посока. Това не е вярно. Има много други престъпления, във връзка с които органите на МВР осъществяват тези свои правомощия, като предупреждават граждани да не предприемат действия, с които биха извършили престъпление. Преди малко започнах да давам един пример. Сигналите, които и ще повторя, защото явно аз говоря на литературен български език и разбираемо, но някой не може да ме разбере. Тук на протестите тези дни, които протекоха, в МВР се получиха множество, десетки сигнали, че някой подготвя провокации, че някой ще се опита да предизвика една протестираща група граждани, също друга и така нататък. И в тази насока са съставени също десетки предупредителни протоколи. Но тъй като Движението за права и свободи не беше свикнало до миналата година някой да погледне дали във връзка с изборния процес купуват и продават гласове, и се появи министъра, който сега говори, който пък извърши тази народополезна дейност, и затова сега е много неприятно, защото наистина в резултат на елиминирането на така наречения от мен
криминален вод по отношение на някои партии доста така намаля изборния резултат. И това аз знам много добре, и не само аз, че вие няма да го простите, но това не ме притеснява пък мене по никакъв начин. И ако ние сме истинска правова държава, ако у нас действително закона не пие да стал, вие нямате морално право от тук да говорите как като органите на МВР си свършили работата срещу криминалния вод, едва ли не под тази формулировка за всички случаи тормоз и натиск ще оправдаете собствените си политически действия. Защото ние от тази трибуна от никъде не чухме някой от вас да каже в тези случаи, в които има осъдени лица за купуване и даване, купуване и продаване на гласове в полза на ДПС, какво е направила тази партия, за да предотврати извършването на подобен вид престъпление. И сега ще кажа няколко думи, защото младият човек явно не ги знае тези неща и вероятно след малко ще почне да говоря за възродителния процес, ще кажа по въпроса конкретно. По въпроса става дума за населено място в община Маджарово, Хасковско, във връзка с госпожа, която е също кмет от Движението за права и свободи, не очакваме да бъде от някоя друга партия, и е била принудена, чуйте сега, формулировката е принудена да подпише предупредителен протокол. Не може да бъде принудена, защото самия закон за МВР предвижда, че при отказ да се подпише протокола, това, че е съставен протокол, се удостоверява с подписът на един свидетел. Прочетете най-накрая този закон. И редно е, тъй като изнасям лекции доста вече време, нещо да понаучите тук в тази зала. И сега, що се касае конкретно сега? На 7 юли в Хасково за това лице в службите на Министерството на вътрешните работи в региона е получен сигнал, оперативен сигнал. Ние не можем да ви го предоставим. Вие тук широко така говорите, хората не са длъжни всичко да разбират, че ние ще ги вземем тези материали. Ми не може да ги вземете. Една част от тях са секретни материали и не се представят тук, между другото. Да не говорим, че вие дълго време искахте да ви предоставим документи за тормоз и още не знам. Такива документи по силата на нито един закон не се съставят и липсват, няма ги. Тоест, вие искате да ви се предостави невъзможното. И сега, данните са, оперативният сигнал е за съпричастността и към действия, свързани с нарушение на изборния процес, поради което е на основание член 65 от закона за МВР е съставен съответен протокол за предупреждение. Това е случая, както стотици други, за които аз давам с най-голямо удоволствие отговор всеки петък. Така че, благодаря ви за вниманието. Ако имам възможност, ще продължа да ви давам отговори по поставените въпроси по идентичен начин и в които няма абсолютно нищо различно. Нека чуят и да знаят това българските граждани избиратели. Благодаря ви, господин министър. Господин Мион, имате възможност за реплика. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Всъщност, господин Рашков поставя редица въпроси в отговорите си. И един от тях е какво ние сме направили като партия за предотвратяване на тези лоши практики и така нататък. Вие следяли ли сте дейността на народните представители в предните парламенти? Колко пъти е ставало на въпрос от тази трибуна? Или не само тази трибуна? И по медии, където да е било за лоши практики и съмнения и за манипулации по време на изборния процес от най-различен характер. Естествено, че е имало. А вие, като Министерство на вътрешните работи или други министри, кога са искали нещо като от законодателите, в това число и народните представители на Движение за права и свободи, и ние сме гласували против, да речем, дайте ми вие такъв пример, с което да уплътните това ваше отношение. А доколкото до сигнали. Вие дали се самосезирахте за това, което беше в медийното пространство и тук по кулоарите на Народното събрание, като говорим за
купуване и продаване на гласове. А тук говорихме, от 10 дена се въртят разни митове тук за купуване на народни представители и парламентарни групи. Говорете за тези неща, защото вие ми говорите за безпристрастието на служителите на МВР, а вие сте части от квотата на една политическа партия. Това как ще ми го обясните? Вие имате любов към дадена политическа партия и от тук твърдите и се обяснявате в безпристрастност надолу. По закон да, а морално дали? Аз имам много сериозни съмнения. Благодаря. Благодаря ви, господин Мимюн. Дуплика? Заповядайте, господин министър. Да, да. Това е последния въпрос. Аз съм млади хора. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, от няколко дни или седмици чухме, че тук и в кулоарите се разпространявали митове за едно или за друго. Митове. Искам да кажа, че Министерството на вътрешните работи не се занимава с митове. Не се занимава. Така че много е удобна тезата, че има парламентарни групи, които евентуално купуват и така нататък, и така нататък. Къде са конкретните данни, ако, тъй като вие сте виждам много активен народен представител, представете ги, надявам се много да не боравите с митове, а с конкретни факти. Когато ми представите като министър или пък на главния прокурор въпрос, а т.е. данните в тази насока, бъдете убеден, че аз незабавно ще възложа проверка, разследване там, където е компетентна съответната служба. Така че не дайте да хвърляте обвинение предварително. Ако се получи сигнал и ние не вземем отношение, вземаме пасивна позиция, с което евентуално някой би съзрял, че ние защитаваме една или политическа парламентарно представена сила или извън парламента, тогава ще търпиме критика на всичко основание. Критика във всяко едно отношение на това основание. Но в противен случай, подобни голословни твърдения тук, от тази трибуна, ми се струват крайно неуместни. И то на фона на доказани престъпления за криминален вод, купуване и продаване на гласове от Движението за права и свободи. Справка, има ги публикувани съдебните решения, които са влезли в сила. Благодаря ви, всичко добро желая. Благодаря ви, господин министър.